Започваме с малки стъпки, но повечето от нас мечтаят да постигнат промяна. Мечтаем да направим нещо велико, но скромното начало също може да промени света. В Provident, част от групата на IPF, знаем какво означава това. Всичко започва през 1880 година. Джошуа Уодилов променя света, като превръща своята много специална мечта в реалност. Джошуа искал да постигне промяна с идеята си да подходи към финансирането по един революционен начин. Бизнес модел, който осигурява достъп на много семейства до парите, от които се нуждаят. Днес групата на IPF, Provident и дигиталният бизнес на компанията подпомагат милиони клиенти по света. Дори за миг не забравяме, че феноменалният ни успех се дължи на хората, които работят при нас. Независимо дали искате да сте в светлините на прожекторите или зад кулисите, с многобройните си спечелени награди Provident предлага широка гама от кариерни възможности, както и едни от най-добрите социални придобивки в сектора. Разнообразие от програми за развитие и различни дейности и събития. Защото знаем, че когато съчетаеш невероятна, забавна и дружелюбна атмосфера с креативни, енергични, вдъхновени хора, резултатът е винаги впечатляващ. От традиционните посещения на Provident в дома на клиента до модерните технологии и множество продукти, които дигиталният бизнес на IPF предлага по различни канали, ние заемаме стабилна позиция на пазара. Развиваме се и вървим в крак с времето, за да създадем благоприятно и устойчиво бъдеще. Provident е доказателство, че скромното начало наистина може да доведе до велики неща. Направете малка стъпка напред и се свържете с нас още днес. Нека заедно постигнем промяна.